тъй като ти искаше да кажа какво мисля за теб на видео отговор и аз съм ти обещала. Значи искам да ти кажа, че просто ти си ми много добра приятелка, най-добра приятелка от седмите класове, заедно с Йоана. Да, всъщност вие сте. Ам, Искам да ти кажа много нещата, мога да кажа за теб, много се забавлявам, когато съм с теб. Много ми харесва как нареждаш хората. Ам, Искам да ти кажа, че ти си много силен човек, който познавам. Ти казваш, че не си. Обаче ще се караме по този въпрос. Много си умна, много добра. Абе, ти си кака ни веси. И ние всички много те обичаме, но аз просто най-много. И едно нещо искам да ти кажа, че ти не трябва да пипаш ето тази буйна коса, защото просто не трябва да я пипаш. Как си да е, но те обичам и така.